ми. Това го купихме от мъж ми. От Джамбо. Принципно това се води в учил за мадами, и аз го направих на пояс. Защото съм тежка. И сега даже хора прескачам камъни. В момента сме на Кавала, Гърция, Каламица, плаж. И чувството е много готино. На всеки препоръчвам да дойде. Водата е топла, но честно казано има много големи камъни. И сигурно градусите са около 40, ако не е 41. И така. Ох, сега да скочиме. Бавничко и славничко. Пожелавам на всички приятели много хубаво море, купон на 6 и само напред и нагоре. Хора, вижте! Днеска сменихме, отидохме на друг плаж. Мил, на кой плаж не бе? Каламица. На Каламица. И вижте, тук това е все едно като килим и е твърдо. Според мен от самите водорасли. Ето, виждате ли новите ми маратонки? Ето сега е моят мъж. Ще не... Дай, върни го. Ето най-новата придобивка от Джамбо, която сега ще изпробвам. Айде, дръж. Е така. Да спри да